Futbol bile yok. Sokak bile yok. Saçmalama gidiyor. Çocuk. Dijital her şeyde oluyor. Ya şu diğer göçebe Nasıl olmuş abi? Mesaj falan var. Allah hocam. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Kaçayım. Aynen burada bizim işimiz. tıraşlı olmuş. Çıkacak yere işte. Batıya kut. Yaşın başlarlar. Söz yüz kış görüyor. Yol uzun. Çok temiz tabii. Daha aşağı gidersin. Sen yürü karşıya basıyoruz. Çuvaşistan'a selam. Çuvaşistan'a selam. Merhaba Çuvaşistan. Daha sana başka yere gidelim. 8 tane vurdu bizi 3 sene önce. Aksiye göre yapmış onlar onu. Kanlı şey Olmaz demek ne yiyeceğiz karşı? Sağ ol abi. Soldan. Düz de var. Ben soldan Bilmiyorum ben. Kimmiş o gelecek? Ya şurada oturuyor. Rafet abi nerede? Şöyle getirip Какой машин? 108. Важен мир. Болгария как красиво, есть сразу зелень, начинается. Освещение у них хорошо. Я с первого начала это знал. Я же поеду финансовое училище оплачиваю. Мне как финансовое училище. Hoş geldik Bulgaristan'a. Çay kahve içeriz. Biraz kirli geldi. Bak, lekeler falan var. Hayır işte Benim boyum 28 tane. Red. oylamayı bile reddediyoruz. Kayıttasınız. Yine çekebiliriz. Kahve içeride nasıl oldu? Ya abi tamam buraya girecektim. Bu tebi toşu. Biraz daha yukarı edemedim sana. Ha? Biraz yukarı edemedim ama Abarmayın. Bağırma lan. Yazık. Otel de güzel. Yeni otel mi şu? Yeni
Apo. Nereye yanaşacağına bak şöyle. Sola atacak. Başkan nerede? Apo, malum söyledim sana. Добър ден на всички. Изключително съм щастлива днес да ви приветствам на конференция "Човешки права и етническа толерантност" 10-ти форум на лидерите на неправителствените организации от Евразия. Много съм щастлива, още веднъж ще повторя, че днес всички тук сме се събрали, защото казвате, че която присъстващите са тук. Предполагам, ще видите по-нататък в днешните изказвания лекции, колко полезно ще бъде за всички нас да участваме в тази конференция. А сега ще дам думата на господин Ергин Емин, председател на гражданско сдружение ЕВЕТ, който ще открие форума с приветствие. Ваши превъзходителства, драги гости, дами и господа. За мен е голяма чест ние от ЕВЕТ, Европейска визия за етническа толерантност, да бъдем домакини на тази конференция "Човешки права и етническа толерантност", която се провежда с участието на неправителствените организации от евроазиатското пространство. В съвременния свят на глобализация правата на човека, толерантността между етносите се превръщат в императиви за мир, за икономическо развитие, за свободно движение на хора, стоки и идеи. Разсъжденията върху човешките права и етническата толерантност разполагат с едно единствено оръжие – интелекта, мисълта, а формата на неговото приложение е диалогът. Множество древни документи
и по-късни религиозни и философски течения включват разнообразие от концепции, дефиниращи основните права на човека. Забележителен сред всички документи е цилиндърът на персийския владетел Кир Велики, изработен през 539 година преди нашата ера, след похода му в Вавилон. Това е най-старият писмен документ, третиращ правата на човека. Три са основните предпоставки в декретите на Кир Велики. Първо, гарантиране на расово, езиково и религиозно равенство. Разрешение на робите и на всички изселници да се приберат по домовете си. И трето, всички разрушени храмове да бъдат изградени наново. Каква мъдрост, каква дълновидност от преди 2500 години. През 70-те години на 20 век цилиндърът на Кир е признат за първата харта на човешките права. Текстът е преведен на всички 6 официални езика тогава на Обединените нации и копие на цилиндъра и сега е изложен в главната сграда на ООН в Ню Йорк. В днешно време работата по защита на всеобщите права на човека започва с основаването на Международния комитет на Червения кръст. Следва подписването на Женевските конвенции, които за първи път дефинират принципите на хуманитарното право. Приемането на Всеобща декларация за правата на човека през 1948 година от Генералната асамблея на ООН и ратифицирането през 1950 година от всички членове на Съвета на Европа на Конвенцията за защита на правата на човека и основните свободи, наричана още Европейска конвенция за правата на човека. Това са основните жалони, поставени с много усилия, преодолявайки неимоверни трудности от човеците с главно Ч по пътя към един по-добър свят. Свой специфичен принос в историята на човешките права и етническата толерантност има и България. Годините между края на Втората световна война и 90-та година минават под знака на тоталитарната диктатура в България. През този период правата на човека, правата на гражданите, междуетническите отношения умишлено са потъпкани, сведени до антидържавни категории и всяко споменаване за тях води до жестоки репресии. Срамен връх на тази политика бяха годините на така наречения възродителен процес, развили се в страната до 1989 година и завършили с принудителното изселване на близо 400 000 български турци. Едно от големите етнически бедствия в следвоенна Европа. Със старта на демократичните промени у нас, след 90-та година, човешките права и етническата толерантност право са поставени от демократичните сили на първо място в политическия дневен ред на страната. Но формираните в миналото нагласи, стереотипи и предразсъдъци бавно се изживяват. Най-малкото, защото това са силно консервативни, познавателни и емоционални ценности. Все пак, ако погледнем в ретроспектива, изминалите 20 години ще констатираме значителен напредък в социално-психологическия регистър на етнокултурната ситуация и правата на човека в България. Доказателство за това е и днешната конференция, която се провежда със съдействието на Фондация Конрад Аденауер, тъкмо у нас в София. И тя е и първата в Европа за прокарване на диалог между гражданските организации на Европа и Азия. Тук е мястото да изразим специалната си благодарност към фундацията и лично към господин Андреас фон Белов, ръководител на регионалното бюро в България, за оказването ни подкрепа от 10 години на нас. Казвам на нас, на гражданското движение. Позволете ми да цитираме и госпожа Ангела Меркел, канцлер на Германия. Тук отвънка ви раздадохме едни книги. Последната и книга е "Толерантността, душата на Европа". От нея съм изкарал един цитат, цитирам Меркел. Понятието толерантност изразява много от нашата европейска представа за нас и за нашето светоусещане. Това понятие е част от Хартата за основните права в новия договор за реформи на Европейския съюз. Защото толерантността е душата на Европа. Европа нямаше нужда от продължително време, за да направи толерантността жива. Едва след векове на войни, водещи до ръба на самоунищожението, Европа се развива в континент на толерантността. Това е предпоставката днес да можем да кажем: ние, гражданите на Европа, сме обединени заради нашето щастие.
Националният координационен съвет на гражданско сдружение ЕВЕТ реши и ще продължи и ще предложи на управляващите в страната, на управляващата коалиция страната, изграждането на агенция за етническа толерантност към министър-председателя на Република България с реална стратегия и работеща програма. Агенцията от своя страна да изработи и представи аргументирано предложение на Европейската комисия за финансово обезпечаване на партньорството между неправителствените организации от Европа и Азия. Уважаеми гости, дами и господа, познавам изключителната ви служебна натовареност и затова разрешете да изкажа благодарността на моите колеги от Сдружение ЕВЕТ, както и моята лична, че отделяте от времето си, за да споделите своите идеи, мнения и безценен опит в една от най-деликатните сфери на човешкото общежитие – етническата толерантност и човешките права. Пожелавам на всички ползотворна работа и се надявам, че ще отнесете по родните си места, освен добрите впечатления от България, и много нови знания и непознати ви практики. Нека посланията на нашата конференция да достигнат до най-отдалечените краища на Европа и Азия. Не се страхувайте от свободите на хората, а от отчуждението. Ценете мирното съвместно съжителство. Радвайте се не само когато получавате, но и когато давате. Това е морален човешки капитал, който заслужава безрезервно отдаване на силите. И най-вече, не бъдете безразлични. Ако е вярно, че в днешно време демокрацията е по-сериозно застрашена от безразличието, отколкото от нетолерантността или суеверието, защото според нас от ЕВЕТ безразличието убива. Смелостта да застанеш до страдащия, да защитиш беззащитния е идеята за гражданското общество, като сфера на социалното взаимодействие, на солидаризирането на гражданите, за да отстояват заедно равенството пред закона в противовес на нарушаването му, срещу което никоя власт не е гарантирана. Благодаря за вниманието и успешна конференция.